Добре. Искаш ли аз да държа? Добре. Ти ще правиш какво? Просто да видиш каква е разликата. Стой. Това реално трябва да го... Сега веднъж захапва, дърпаш назад. И аз го държа, за да не може да дойде до теб да го захапва. Да може да му дигнем желанието. Готови? Кажи му дръж. Дръж! Браво. Дай, дръзни. Давай, Аска. Да, давай. Хоп. Дай му. Браво. Супер, пускай. Ти не мога да го захапаш, бе, момче. Не му даваш. Той трябва сам да може. Тупни в земята. Да. Айде. Даш, дай му. Той не мога да го захапа. Гледай къде го захапа. Добре, ето го, край. Пускаш. Пускай. Пускай, на кучето пускаш. Имаш ли инцидент? Одеве се чукнах. Не е така. Но... Добре, пусни. Оп! Ето хубаво, сам си ловка. Браво. Добре, казваш да пусни. Спри. При мен. Спри! Тате, малко го нося, тате. Ти ми го носиш на мене. Обратно. Сега. На първото го пускаш, аз ще му кажа дръж. Го пускаш да се опита да захапе, вероятно аз ще успея да го измъкна. И когато ти кажа пускаш кучето. Добре. Дръж! Как се въртях лошо. Пак. Дръж. Разбираш ли, това е дясно, ляво. Дясно, виждаш ли? Ляво. Да. Да, браво! Браво на момчето. Само че не се видя на камерата. Браво. Добре, само това. Пусни. Чакайте на мен. Обещал, стоп. Спри. Браво. Що така? Добре, задържаш, аз го да разня. Само това. Добре. На това разстояние. Пускаш. Да! Браво! Браво, бе! Браво на момчето. Да. Тук. Браво. Бачи, хубаво е захапал този път. Да, затова го Пълен. пусна. Браво. Малко има, Да. Ай сега. Не е чак толкова. От първия път няма да сме толкова взискателни, да.